Добър ден, заповядайте. С какво мога да ви помогна? Ами... аз идвам заради това. Заради цветето на жена ми. Разбирате ли? Цветето на жена ми увяхва. Разбирам. Колко често го поливате? Вече не толкова често. Напоследък съм доста зед в службата и тя се оправя сама с него. Извинявайте. Добре. Нали знаете, че за да не увехне цветето, не трябва да го държите на слънце? Да. Но то там, където е цветето, слънце не го огрява. Няма как да... Ами, може да е хванало боболечки. Нищо чудно. Тя, жена ми, на долния етаж отглежда цяла джунгла. Ами, пробвахте ли да го наторявате? Да го наторявате цветето? Ма какви са ти извращения сега? Да наторявам цветето на жена ми? Как? Да, много хора го правят. Вижте какво. Защо се занимавате с тези стари цветя? Вземете си някое младо, току-що разцъфнало цвете. Ами то и аз искам, ама тя жена ми няма да й хареса. Странно. Аз всеки ден се прибирам в къща с едно младо цвете и жена ми умира от щастие. Вие сте голям късметлия. Но, моля ви, кажете все пак, какво да направя с моята жена? Ами, подарете и това. Ето, готово, отгледано цвете, не цъфти, но пък не е и капризно. Ето, страхотно. Чакайте, аз не мога да ви разбера. За какво ми е това цвете? Как за какво? Нали искате цвете за жена ви? Ама не ме разбрахте, докторе. Вижте, имам проблем с жена ми и с нейното цвете. Чакай малко. Доктор ли? Какъв доктор? Това е цветарски магазин, господин. Чакай сега, вие не сте ли сексолога Мирчев? Да ви приличам на сексолог? Сексологът е в другата врата. Ау, извинявайте много. Моля. Помогнете ми, моля ви, кактусът ми оплешивя. Не иска да прави боц-боц. Моля ви. Имате някаква грешка. Ма няма, сега ще ви го покажа, чакайте малко. Чакай, как ще ми показвате? Моля ви, нищо няма да ми показвате. Извратеняк! Какво ще ми показваш? Кактус тук! Ще си показва кактуса! Ненормални такъв! Какво му стана на този цветар, не иска да ми види кактусчето. Добре, като толкова настоявате, все пак ще ви пусна. В такъв случай и аз ще ви пусна. Значи ти си от Русе. Знам, че не ми личи, ама да. Да.